Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Никола Найденов се интересува от това какъв е пътя на един българин до Формула 1 като инженер, техник, нужно ли му някакво образование и къде трябва да бъде, в крайна сметка, получено то. Със сигурност образование е нужно. В крайна сметка мога да ви дам пример с български инженер, който е на много висока позиция в Макларън, който е завършил в България технически университет. Но след това, кандидатствайки за работа в различни позиции, в първо малките формули, след това натрупвайки опит, стигна до Формула 1. Тъй, че естествено много по-лесно е тогава, когато човек следва в университети навън, особено в Великобритания, още в студентските програми да влезе в някоя тип, такъв специална програма, която има свързана и с самите отбори във Формула 1 и след това да може да продължи работата си нагоре към конкретен отбор. Това се отнася практически за всички видове дейности в инженерен аспект. Що се отнася до механиците, аз мисля, че сме говорили за това, че в Формула 1 механиците се избират също след като са натрупали известен опит в малките формули. Естествено, за да стигнеш до това да обслужваш един и друг състезателен автомобил, се изискват умения, изисква се известно техническо образование, което може да се вземе в съответния тип технически училища и вече с упорито, с работа, с показване на способности можеш да стигнеш до Формула 1 без особено голямо значение. Български паспорт вече съвсем не е проблем, така че това е нещо, което е напълно постижимо за всеки, който иска да работи в тази сфера. Просто работата специално на механиците е изключително тежка. Тези безкрайни пътувания и обслужване на автомобилите изглежда не толкова привлекателни вече от гледна точка на това, че заплащането не е чак толкова високо за това, което ти можеш да правиш в един сервис и да работиш примерно от 9 до 5. Така че работата е наистина тежка, изисква страхотно сърце. Аз изпомням един мой разговор с хора в Торо-Росо, които ми казаха, че не е толкова лесно да намериш вече хора за този тип дейности на нужното ниво, разбира се. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.